Дами и господа, добре дошли в нашия бар. Пиано бар. Много съм модерен напоследък. За мен удоволствие ви представя нашия пианист, всеки един пиано бар, разбира се, е пианист. Това е нашия пианист, който свири страхотен блуз. Това е Евгений Димитров. Разбира се, ви представя всеки един от тези прекрасни блуз музиканти, но когато той... Аз ще го избирам да свири соло и той ще свири и ще ви го представям. Тук що се обади другият велик музикант. Всъщност той е най-добрият блусар между нас. Това е от Панишора, специално заради нас е дошъл. Една дискотека танцувахме блуз. Аз я обгръщам като буйна лоза. На нея се спрям, защото имам вкус. Веднага и каза: "О, бейби, ще ти скъсам газа." Бързо свърши протяжния блуз, в очите й блесна издайна сълза. Тя имаше силен аромат на мускус. Веднага й каза: "Ще ти скъсам газа." Ladies and gentlemen, for me it's big pleasure to present you Цветан Недялков, електрическа гитара. Цветан Недялков, дами и господа, за мен е голямо удоволствие да чуем. Това е Евгений Йотов. От Русе дошъл при нас. Изключителен музикант, свири на фагот. В Куковен свири саксофон. Все едно сме в Ню Йорк, Манхатън, на 6-то авеню и слушаме. Сега на техника свирене и пеене едновременно. Георги Милчев Годжи дошъл при нас 1994 година, свири на бас китара, свири всякакви неща, свири и пее едновременно. Искам да чуят хората как се получава тая невероятна импровизация. Да видят, че не си чалгаджия, ти си джазмен. Не съм. Не си, бе? Дай още веднъж, да завъртим тази схема още веднъж, за да можеш да се демонстрираш. Окей, още веднъж го направи това, като започнем схемата. Така, ай сега си. Георги Милчев Годжи, започни на високите струни. Ай, раз, два, три, четири, 1, 2, За мен удоволствие ви представя един велик музикант, дошъл от Северна България, Йордан Йончев, джазмена.
мен, дами и господа, за нас беше удоволствие да изпеем тази песен. Ще ти скъсам гъза, били съвременен